В живота ни има три типа хора. Първият тип са като листата. Те са този тип, който при най-малката трудност просто изчезват от живота ни. На тях не може да се разчита, те не могат да поемат отговорности, те обикновено не са съгласни с нас и просто не се задържат дълго. Вторият тип хора са като клоните на дърветата. Те са с нас малко по-продължително време, няколко години може би, и са такива, които от време на време ни подкрепят, съгласни с нас, радват се на нашите успехи, но и те не се задържат много години. Докато третия тип хора са като корените на дърветата. Този тип хора винаги са с нас, винаги ни подкрепят, винаги ни съчувстват, винаги са готови да дадат всичко за нас, каквото им е по силите, и този тип хора е много ценен да го задържим около себе си. А кой какъв тип човек ще е, това зависи от времето. Само времето може да покаже.